Здравейте, аз съм Тошко. И това са Нинджаго новините, втори епизод. И днес, за наша радост. О, чакайте, но това е първата новина. И първата новина е... Вашата приятелка Ани днес няма да бъде с мен, както сте забелязали. Но пък без нея новините са по-интересни. И втората новина е... Епизодите на Лего Нинджаго, най-новите, Ръцете на времето, са излезнали с BG Audio по Cartoon Network. Може да ги гледате и в YouTube. Не съм ги гледал все още, но веднага след това предаване ще ги гледам. И последната новина ще ви я кажа след прогнозата за времето. И здравейте, аз съм Сашка. Липсвах ли ви? Днес беше топло в цялата страна. А от утре ще има само сняг. Затова не излизайте от домовете си. А да, и по-важната новина, която трябваше Тошко да обяви, но понеже е толкова тъп и забрави да я каже. Така, промени цвета на косата си. Вече е черен. Напишете ми долу в коментарите кой цвят ви харесва повече. Онзи оранжевия или този черния. На мен лично черния. И последната новина, но не по важност. Чакайте, по важност е. На 27 май каналът на FloraNJ прави една година и разбрах, че тя ще прави giveaway с Lego Ninjago фигурки. Но не е на 100% сигурно. И да, надявам се тези новини да ви харесват и най-вече, че Ани няма да бъде в нашето шоу. Ням-ням-ням. Ах, този по-дъл лъжец. Явно за това е казал, че днес студиото ни почива.